Продължава промоционалното турне на българския участник в Евровизия. След като успешно представи песента си "Любов без граници" в Турция, днес Софи Маринова замина за Холандия. В столицата Амстердам тя ще вземе участие в най-голямото промоционално събитие преди финалите на Евровизия през май. Вижте повече в репортажа на Драгомир Драганов. Тази вечер в холандската столица ще се състои дългоочакваният предевровизионен концерт. Събитие, което хард-феновете на конкурса издигат в култ през последните години заради възможността да общуват отблизо и съвсем свободно с участниците. Участниците пък от своя страна за първи път се виждат очи в очи и реално преценяват конкурентността си. Що се отнася до шоуто, с което Софи завърши медийното си промо-турне в Турция, то е без конкуренция. Водещият Окан Бейрокан го е нарекал медийният крал и определено има самочувствието да такъв. Езикът му е тиберлив, провокациите остри, а хуморът доста често направо шамаросва гостите. Нашата Софи умая Окан с акапелните си изпълнения и той я изпрати с целуване на ръка, нещо, което според свидетели прави веднъж или два пъти в годината. Софи Маринова посрещна утрото в зоната на Истанбулското летище, тъй като участието приключи в 3 през нощта, а в 7 вече излетя за Амстердам.